Така, здрасти, пичи, аз съм Рейч и днес най-края правим анбоксинг, хора. И, what? Защо на камера съм червен и черен, what the fuck? В принцип не съм така спокойно. И съм се в шалката, защото мързима сега да покавам усята. Абе да, причина да пръщи въобще, взето и да. Та, тук що се върнах отново, затова нямаше стрим днес, но сега, след анбоксинга на на това ще има стрим на Need for Speed 2015, не знам защото се показва така обратно, тя знам. Но ето го. Днес ще правим анбоксинг на Need for Speed 2015. Щях да си взимам Rainbow Six Siege, но нямаше, свършиха. И затова просто си взех Need for Speed, по-късно ще си взимам Rainbow Six, така че спокойно. Та, нека да го отвориме на камера, само че нека да таком е така, защото не ми е удобно. И отваряме го, е тук така, мисля, че се отваря. Да. О, да. Гледайте сега как се отваря. А, ну окей, това беше явно. Сега, изкарам, а не. О, окей. Сега, вече го изкараме. Тю. Кул. Така. Сега нека ставим камерата по-нагоре. И, нека да видим истината. О май гад. What? Защо тук има книжка за FIFA 16? What? What? FIFA 16 Ultimate Team, take football to next level and join the millions to play. Така, не знам защо. Има такава книжка, окей, ето и някои други книжки там за контента. Ето го самия диск. Така, пичи. Ще вкарам играта в PlayStation, обаче няма да мога да снимам геймплея и да го вкарам тук да го едитна, затова ще снимам с телефона. Екрана малко е лошо, нямам още лаптоп ни компютър, така че скоро си взимам и знам, ужасен съм. Тъй, вкараме диска, само да обърне камерата, чайте. Да. Само да изкараме диска. О, фак. Айде. Скоро между другото ще ви покажа моя гейминг сетъп. Ето го и диска. Его, вкараме го. Ами изкарай другия диск, бе. О, чайте, аз забрах, че вътре има диск на GTA 5. Изчакайте само момент. Момент, да си взема касетата. Така. Нека да изкараме този диск. Така, слагаме го. И слагаме някакво спида. Айде, Blu-ray. О, е. И нека да видим как тръгва играта. Да, ето го. О, фък, ще има да се тегли. Забравих. Да. Preparation meets.
А, чакай, чакай, чакай. Стана бързо. Окей. Денис си играе рол. Окей. Старт апликейшн. Не. Ще изчакам да се изтегли играта, хора. И ще почна стрим на нея. Така че след като се качи клипа, мисля да пусна стрим на играта. Така че това беше всичко от анбоксинга, пичи. Аз бях Рейч, не знам тая камера как издържа без да ми изключи телефона. Благодаря на фака на камера. И да, всъщност това ме е тела, но камерата му е доста добра, 20 мегапикселова камера. Само че сега съм с задната и мисля, че е с по-малко пиксели, да знам, мегапиксела. Така че това беше всичко, пичи. Аз бях Рейч и чао.